Както стана дума, тук в Старата църква не е било само едно културно и религиозно среща за клисурци. В навечерието на въстанието тя е било и среща на революционната дейност. И затова така съвсем в кратък вид ще покажем една малка част от оръжията, които са били използвани в национално-освободителните борби и са били ползвани също така от клисурци. Това е оръжие, пушка система Снайдер Спрингфилд, произведена 1868 година, между другото годината, в която отчета на Хаджи Димитри Стефан Караджа излиза на Бузлуджа. Произведена е в Щатите, ето тук пише New York United Arm Company. Това е пушка, която е произвеждана за нуждите на Османската империя. Една от пушките за нуждите на Османската империя. Оръжие, което е било първоначално предно пълнещо, но после с преработка, на която му е отрязана цевта и сложена една цевна кутия, за да може да бъде слаган патрон и вече става задно пълнещо оръжие. Изключително лесно и удобно за работа от гледна точка на оръжейната технология. Както казахме, това е било една от пушките, използвани в Османската империя, но също така и българските революционери са били снабдявани с такъв тип оръжие. Това е предно пълнещо оръжие, разбира се от по-ранен период, което е било преработване от българските майстори тюфикчи. Предно пълнещото оръжие е характерно с това, че се зарежда отпред на цевта с барут и с куршум, а тук от задната част, в случая това е капсулна пушка, се слага капсула, която възпламенява заряда и се възпроизвежда изстрел. Ето една още предно пълнеща пушка, но тя е ловна, това е белгийска ловна пушка, но пък известно е, че по времето на Априлското въстание именно и такива ловни пушки са били използвани от българските въстанници. Тя е двуцевка. Всичко това оръжие е работещо и действащо към момента историческо оръжие. А това е пушка от системата Крънка, която е известна с това, че е едно от основните оръжия на българското опълчение по време на Руско-турската война. А и съответно след освобожденска България доста години тези пушки са били на въоръжение в новосъздадената българска армия, преди да излязат от употреба. По същия начин, както другата пушка, която е Снайдер, е била преработвана от предно пълнещо оръжие, за да може да се слага куршум Това е реплика на ятаган. Едно оръжие, което е било масово използвано сред българските хайдути и четници, но е било използвано и в османските ордена, така наречените башибозуци и черкези. Интересен факт е, че отличителните знаци, които са носили клисурци върху челата на своите калпаци, са тези кокарди. Особеното е тук, че кокардите са неповторими в целия 4-ти революционен окръг и са били изработени от специална поръчка при Генко Коюмджията, който е клисурец, но е имал златарско ателие в Пловдив и ги е изработил, отлял ги от месинг за нуждите на клисурските въстаници, които те са носили върху челата си. Тази кокарда е заимствана от знака, който стоял върху знамето на четата на Филип Тотио, който представлява коронован лъв в средата на щит и с надпис "Свобода или смърт", а отстрани има топове и медни тръби. Много стилистично изработен.
употребяваме, да, употребяваме го и към днешен момент в историческите възстановки, като целта е, нали, при една историческа реконструкция възможно най-точно да се наподобят всички елементи, които са били използвани по времето на Априлското въстание, които са влизали като част от въоръжението или други подобни аксесуари върху униформата. Като една демонстрация на това какъв звук е издавало оръжието по времето на Априлското въстание, използвано от българските поборници. Затова, ето, сега ще направим пред нашите зрители една демонстрация. Сега, дръпни назад. Ето, да. С натискане на спусъка от 45 градуса се възпроизвежда изстрел по моя команда. Огън! Благодаря ти. Чувството е наистина велико, приятели. Надявам се всеки един от вас да може да изпита някакво. Сега искам, така иначе се възползвам от камерата, като човек, който си тръгнал да изучаваш неизвестните за България светини и непознатите. Искам да ти подаря един символ. Преди малко говорихме за кокардата на клисурската останица, която в момента стои на началото ти с този кълпак. Подарявам ти един умален нейн вариант на една значка, която може да се носи свободно на ревера. Ето тук. С това картонче, което разказва и кратко така и нейната история и свидетелство за това, че този знак е бил носен от челата на клисурските останници. Заповядай. Много благодаря, братко. Със здраве да се носиш. Благодаря ти. За мен е изключителна чест, че съм тук, че разговаряхме, че се видяхме, че снимахме, разказвахме. Т.е. ти разказва, но аз като учител от едно далечно място на клисура Свиленград поемам ангажимента да доведа моите ученици на специална среща с теб тук в този двор, да им разкажеш това, което разказа на мен, защото го пресъздаде наистина увлекателно и ме върна в тези времена, когато са се случвали тези славни На драго сърце заповядайте всички колеги от Свиленград, ученици и защо не и ръководство на училището. Тук ще ви организираме една много добра беседа с демонстрация на оръжие. Един малък музей тук ще импровизираме, ще направим. Поемам ангажимента наистина в най-скоро време да изпълним тази задача. И аз благодаря за гостуването тук. Благодаря.